sir. Not no citizen, do you? Very nice to see you. Estaba yo, ¿vale? No comía todo. ¿Te lo viste? Ние в България сме в много конфликтна зона, от едната страна Косово. Нека да си изкажеш и го кажеш цяло. От едната страна Косово и Сърбия сега, от другата Русия и Украина, отношенията Турция и Гърция. Затова е изключително важно и вчера да имаме политическа стабилност и затова вчера дадох приоритети, кои са нашите партньори. Някои се разпознаха, други не. Това не е важно. Но това, което и Американския еврейски комитет, всички наши партньори в света трябва да знаят, че ние ще работим последните 6-7 изключително важни точки. Еврозона. Ние вкарахме България в Европейския банков съюз и в чакалнята на еврозоната. За съжаление, това правителство я провали. Карвата влезе, ние не. Ние започнахме модернизацията на ВВС. Първите 8 изтребителя ги платихме на 100% и положихме огромно желание и усилие сега в този парламент да вкараме и писмото за втората част. За съжаление, правителството не го направи. Ние предложихме таван на горивата, на нафтата, бензина, газа, за да не печелят Лукойл и Газпром 7 милиарда от България. Съжаление, правителството не го прие. Ние предложихме и промени в съдебната власт, която обаче да не сменим един с друг човек, а да облегчи целия съдебен процес. А не да си правят нови бухалки или бухалки, както те казват. Ние започнахме диверсификацията на ядреното гориво и ние, нашето правителство, подписа първия договор с Уестингхаус за диверсификация на ядреното гориво. За съжаление, това правителство не го направи. Така че, следващия парламент, първите закони ще бъдат тези, това може да увериш нашите партньори в Вашингтон, Израел и нашите скъпи приятели евреите. Днес става точно 5 години, откакто с Зоран Заев подписахме договора за Северна Македония и благодарение на нашето внесено предложение и гласуване в парламента, Северна Македония и Албания тръгнаха по пътя на Европа, а ние ги подкрепихме първи и за НАТО. Затова се радвам, като приятел, да ти кажа добре дошъл и че ГЕРБ като партия, ние предложихме проекто закон и за въоръжение на Украина. Това правителство не го прие. Така че, каквото Бойко и ГЕРБ са свършили, го цитирах тук така на тези, които не са могли да прочитат или не са били тук да разберат. Но с Девид, първия ни разум беше да ни подарат един F-16. Първи ще го потвърди. Yes. Okay. For the first time, our government, ГЕРБ and Бойко Борисов, started the negotiations for the Eurozone. Not in America, not in Israel, not in Bulgaria. But we have many friends here and we're confident in our friends and we're confident in Bulgaria's future. So thank you. Thank you. Well,